Всяка прилика с действителни лица и събития е абсолютно случайна. Бравото на всички. Искам само да ви подсета всички, да не се спотайвате, а после само да мрънкате. Отивате, пускате си гласа, след което вече имате право да обсъждате, да коментирате и да недоволствате. Направих се едно фитнесче, ей сега тук паяка ме задържа от другите ми ангажименти, дигат коли, разтоварват ги, ма така трябва. Трябва да се работи. Дано тия момчета с зелените жилетки са пуснали своя глас също. За да няма после недоразумение. Купуйте веднага, дръжте се отговорно, отивайте да гласувате. Сигурно ще се видя и с приятели днеска, за да отпразнуваме изборния ден. Движа се по Симеоновско шосе. Идеално сме го направили, хубаво е. И общо взето бързичко да мога да стигнеш там, до къде си тръгнал. Ако разбира се знаеш къде си тръгнал. Защото има хора, които нямат никаква представа на къде са тръгнали, обаче върват. Виждате ли, има една светлина, която ме озарява отгоре. Като коронка ми е застанала. И аз нямам никакво основание, никакво право да се протива на това нещо и да върва срещу това нещо. Сега леко натиснахме газта, защото стигнахме до моста, който е до семинарията. Тук детелината, която я направихме, и ми съвсем друго е. Съвсем друго си е, когато нещата са изчислени, направени, както трябва. Така че движете се внимателно, карайте умерено и гласувайте. Ето, карам си сам колата, някой да не тръгне да говори, че разни шофьори постоянно ме возят и нямам сили да си карам сам колата, или пък време, или пък това. Карам си колата, защото преди това съм си направил хубави пътища за нея. Карам си спокойно, стига да знам на къде съм тръгнал. Така че, ето сега, тук тия павета мисля да ги сменя, защото ме дразнат. Светлината, виждате ли лъча, който ме озарява? Нека ме озарява. Отговорно, искам да кажа, съвсем отговорно ще подходя и ще направя всичко възможно да ви озарява и вас. Значи, докато ме озарява това отгоре, което ме озарява, слънчице, ще ви озарява и вас. Барека ме гледа тук един билборд, нека гледа. Хубаво да гледа, да се учи. Пийте си кафенцето, обядвайте си и камурни. Гласувайте, гласувайте и пак гласувайте. Всяка прилика с действителни лица и събития е абсолютно случайна. Купуването и продаването на гласове е представление.